Наложи се да оперирам ингвинална херния при доктор Люцканов, който всъщност открих в интернет като хирург, който се занимава основно с специалист по херниите. Поради това, че имам голяма коремна операция при усложнено раждане преди това, се наложи операцията да е отворена коремна, не лапароскопска, както биха предпочели повечето лекари. Но с доктора го обсъдихме и решихме, че това е по-малко възможния за усложнения вариант при мен. Операцията мисля, че продължи не повече от 40 минути. Бързо е като цяло и атмосферата е, бих казала, дори приятна, тъй като човек е леко опоен, въпреки спиналната опойка и се чувства така спокоен. Възстановяването всъщност много леко и бързо се получи. Изненадващо за това, че все пак операцията е отворена коремна операция. Нямаше почти никаква болка, да не кажа никаква, по-скоро някакъв вид придърпване така, при напрягане на коремната стена, т.е. при ставане, при лягане. Върнах се към ежедневния си ритъм на живот, общо взето след 7-10 дни и то дори с идеята, че съм полежала повече пак по съвет на лекаря. Мога да кажа, че човек е хубаво изобщо да не отлага такъв тип операции. Страха не помага по никакъв начин. Операциите са обикновено, когато сме се доверили на лекаря, минават леко и като цяло няма... Притеснението почти го няма, така че не си заслужава да се чака, при положение, че нещата минават леко.